Сега ще видим как продължава преобразяването на Весела Димитрова, старши треньорът на ансамбъла по художествена гимнастика. След като освежи кожата си и усмивката, 45-годишното златно момиче ще се види в непозната светлина, а финалната й визия ще аплодират и нейните момичета. Гледаме. Весела Димитрова е треньорката на българския национален ансамбъл по художествена гимнастика. Като представител на спорт с голяма концентрация на женска красота, тя влезе в променените с прекрасната си фигура наследство от художествената гимнастика. Като състезател тя самата е световна и европейска вице-шампионка от 1991 и 1992 година отново с ансамбъла. Като треньор е вкусвал успеха на отбора си на големи първенства и е в очакване на Олимпийските игри в Токио, за където имат спечелена квота още през 2019 година. Въпреки, че е по цял ден в залата, откакто се помни, тя иска, оглеждайки се в огледалото, да вижда момичето с красивите сини очи, без следите, които времето оставя. Доктор Тончева се погрижи за свежия вид на кожата й и отстрани фините бръчици, а доктор Рияхи осветли усмивката й. Следващата среща е с стилиста Стоян Стоянски за избора на подходяща визия, а Пепа Стоянова и Николай Вутев ще довършат ефекта с грим и прическа. Аз съм Стоян Апостолов, в модните среди известен като Стоянски. Занимавам се с мода от 14 годишен. Модата е голяма моя страст. Работя с доста от българските звезди. Работил съм с много популярни личности и в чужбина. Дали работя с известна личност или обикновена дама, за мен няма значение. Моята цел в това предаване, аз да дам всичко от себе си и тя да се чувства прекрасно и да извадя най-доброто от нея. Веси, здравей. Здравей! Особено ми е приятно, че днеска сме заедно. На мен също. Заповядай. Благодаря ти. Веси, ние с теб се познаваме. Изкарахме едно невероятно преживяване по време на съвместна фотосесия с златните момичета за корица на водещо модно издание. Видяхме ги в абсолютно коренно различна светлина от това, което сме ги свикнали да ги виждаме. Наистина беше фантастично. Да, и за мен беше изключително преживяване, защото все пак аз момичета съм свикнал да ги гледам, нали, в по-спортен вариант. Да, с други прически. Те бяха невероятни, наистина изглеждаха като истински топ-модели. Днес съм заложил на нещо по-различно и по-интересно, по-шармантно и фрапантно, така че ако ти ми се довериш, ще се радвам и мисля, че ще изглеждаш невероятно. Бих ти се доверила абсолютно, имайки в предвид, че аз съм доста консервативна в облеклото си. Имам ти доверие, надявам се, че ще се получи нещо интересно. Чудесно! И сега те каня да отидем в гардеробната, за да ти покажа нещата, които съм подготвил за теб. Вести, имаш страхотна фигура, разбира се, на спортист. Помня от Турция, че ти не харесваш черното, да, въпреки че днеска си в черно. Днеска случайно са в черно. Черното по принцип мисля, че не ми отива. И всяко нещо малко по-разголено или показващо плът не би ми стояло добре на мен, въпреки това, че предвид това, че съм малко по-възрастна и така не бих се осмелила да се появила с нещо по-отворено. Като каза възрастна, се сетих за един страхотен мой спомен. Тук е момента да спомена работата ми с Стоянка Мутафова. Изключително впечатляващи моменти имах с нея и много весели случаи и смешни. Да, защото тя ми каза, когато я доведохме в ателието, ми каза: Даш, абе, аз си мисля, че ще ме заведат при някакъв надут, който ще ми се прави на важен, пък вика, ти си толкова добро и скромно момче. И да, беше страхотно и наистина, нали, аз го казах в момента, в който ти каза възрастна, ти не си възрастна, разбира се, благодаря, но се сетих за Стоянка Мутафова и наистина за мен беше истинска чест и удоволствие, че аз имах възможността да я облека за последните и два спектакъла. Веси, ти какво би носила в Токио? В Токио на Олимпийските игри със сигурност ще бъда с Samsung, с българското знаме на гърдите.
но ако има коктейл или нещо такова, може би бих се осмелила да облека нещо блестящо. Чудесно. В такъв случай ти предлагам да пробваме някои от нещата, които съм подготвил за теб днес. Добре. Веси, как се чувстваш в тази комбинация от сако, блуза и панталон? Това е любима, много любима моя комбинация. Удобно. Удобно е. Стои ти красиво, черно. Да, черно. Така че в следващите тоалети ще заложим и малко на цвят. Веси, аз в тази комбинация много те харесвам. Различно, червено, естествено, красива рокля. Много харесвам една жена да я виждам в рокля. Здравей, здравей, за мен е чест. Заповядай. Чест. Благодаря. Здравейте, казвам се Николай Вълтев, от 10 години съм фризьор и се занимавам с създаването на красота и правейки жените щастливи ежедневно, за което съм изключително щастлив. Занимавам се с също видни наши изпълнители за българския пазар, артисти също така и съм много щастлив в този факт. За мен е изключително предизвикателство да създавам красота и да правя всяка една жена щастлива, независимо от това възраст е, какъв цвят на нейната коса, каква форма също така и текстура е. И това наистина води на много огромно удовлетворение, което е ежедневно за моята. Запознах се с Весела, видях на едни снимки преди това, подготвяйки се. За мен е огромно предизвикателство да създам нова визия на наш спортист. Надявам се, че тя е изключително смела в избора си за прическа и би ми се доверила напълно за това да създадем нейната най-добра визия. Готова ли си да ми разкажеш за косата си, какво си правила с нея, малко повече история? Да, опитах се да бъда блондинка, но имам много сериозни проблеми с косата ми, така че полагам много големи грижи и се опитвам да я съхраня по всякакъв начин. Така че може би не бих била толкова смела нормално да експериментирам. Супер, добре. Обещавам да помогна в това да подобря състоянието на косата ти. Очевидно с цвета няма да играе много. Аз имам идея обаче, в която мога да подобря блясъка и живота на цвета ти, без да го променям кой знае колко много, а откъм форма, какво си била в годините, във времето и начин, по който не се харесваш и не би се върнала обратно там. Всички гимнастички по принцип имат много дълги коси. На мен ми харесва дългите коси, но на мен вече не ми отиват такива и не мога да бъда с тази прическа, която искам, така че може би някакво леко подстригване или нещо така. Окей, okay. А рутината в ежедневието ти какво предполага да колко време отделяш за косата си? Ами, по принцип, почти никакво, защото аз имам много натварен график и съм винаги с прибрана коса, да ми е удобно по време на работа, да не ми пречи, важното е да не ми пречи. Но като излизам, така се постаравам понякога. Окей, нека да започваме тогава. Добре. В първата ми идея ще избягаме от кока със сигурност, за да нямаме сблъсък с ежедневието ти, с рутината в твоята работа. И затова си представям леко да скъсим, да създадем малко повече обем, малко повече въздушност в твоята коса, така че да бъде много по-лесно за тебе да я поддържат в ежедневието си. Другата ми идея също така им да подобрим малко отпред, да направим по-различни етажи, да е малко по-раздвижено отново, но това пък да пълни малко повече фронталната част. Предлагам да се придържаме към малко по-натурална гама в твоя цвят, за да може и той да изглежда малко по-жив и малко по-естествен. Мисля, че тук сме доста добре и доста бихме се доближили до твоят естествен също така, тъй като аз много харесвам тази естествена визия, както и това в момента е доста актуално. Всеки да се придържа към малко по-естествените нюанси. Модерна съм, значи. Абсолютно. Не се притеснявай, това, което нанасим в момента, дори ще подобри състоянието на косата ти, както и ще съживи малко цвета ти, за да може да изглежда доста по-бляскав и жив. Пристъпваме към постриването. Няма да боли, обещавам. Няма да скъсявам прекалено много, просто ще дам малко повече текстура на косата, за да може да е по-лесно за теб да я оформиш в ежедневието си. So
когато нямаш време и бързаш обикновено, това, което можеш да направиш, да изсушиш цялата си предна част, фронталната, напред, все едно бетон, леко подвитено вътре, и в момента, в който я обърнеш и я пуснеш, независимо на къде избереш да е пътя ти, тя автоматично ще става и е готова. Останалата част, дори да я прибереш фронтално, вече изглеждаш прическа, да, дори да я прибереш останалата под формата на опашка или какво, вече изглеждаш все едно си направил. На крачка сме от финала, следват грима и тогава вече видиш цялостната си визия. Казвам се Пепа Стоянова и се занимавам с грим над 21 години. Започнах заниманието си с грим още в ученическите си години, в 7-ми клас, когато започнах да уча грим и специални ефекти. Това е една моя детска любов, която прерасна в моя професия и е, разбира се, нещо, което най-много обичам да правя. Част от моята професия е да преподавам грим, като аз преподавам на хора, които искат да се научат да гримират сами себе си, и на професионалисти. Работата ме среща с много различни, интересни хора, не само в страната, а на много далечни, екзотични места. И за мен е радост, че мога да дам красота и самочувствие на жената в важен за нея момент. Знам коя е Веси Димитрова и се радвам, че ще бъда част от нейната промяна и нямам търпение да започнем. Здравей! Здрасти, Веси! Много ми е приятно. На мен също. Благодаря. Ти гримираш ли се в ежедневието си? Сигурно не ти остава много време. Нормално. Слагам леко фондютен и малко подчертавам иглите си, но по принцип нямам време за грима и мисля, че не ми отива, така че много трудно се възприемам с силен сценичен грим и дори опитвала съм, може би, веднъж в живота си да се гримирам така, различно от това, което сме правили едно време на състезание. Да. Тъй като за нас е важно гимнастичките да са с подчертани очи, устни, за да изглежда добре от дистанция. Като грима при вас е доста по-силен. Много важен. Ние ще направим нещо, с което да се чувстваш добре и в ежедневието. Като моята идея е да не прекаляваме, тъй като все пак ти нямаш навика да носиш много грим. И според мен е добре да сме умерени, но да подчертаем цветните ти хубави очи, добре да ги подчертаем, да ги отворим, също така да дадем свежест на лицето. И си мисля, че ако сме по-нежни, ще постигнем много по-добър резултат. Важен момент при подчертаването на скулите е да извадим светлината и да поставим хайлайтер. Също така един по-тъмен цвят, с който да подчертаем самите скули, след което нанасяме цвета, който да добави малко свежест. И те са цвят като на хъски, просто са много красиви. Хем са зелени, хем са сини, хем имат някакви точки пъстроцветни вътре, такива напръскани. Гримът на Веси е вече готов. Нанесахме малка промяна и подсилихме очите, каквато е тенденцията в момента да бъдат по-подчертани, като те са акцента в нашата грим визия, и след малко ще може да видите резултата, който постигнахме. Това е моето финално решение за промяната на Веси и мисля, че това е най-подходящия туалет за нея. А сега настъпи момента с представянето на Веси. Веси, заповядай! Холивудска звезда. Веси, аз искам да те попитам дали се чувстваш комфортно и дали се харесваш в финалния туалет. Ами... Специално на мен страшно много ми харесваш, изглеждаш невероятно, изглеждаш като една холивудска звезда. Благодаря, за което сте един от главните виновници. Но и мисля, че по реакцията на моите момичета, мисля, че изглеждаме си напроменена и добре. Страхотно. Ние в интерес наистина се чудихме какво толкова може да и променят на нашата треньорка, но сега вече като я виждаме на живо, визията е съвсем друга. И излъчването е някакси, да, както казах, не сме свикнали да я виждаме така, но страшно много и отива, искаме по-често да
да се облича така по-официално. Между другото, Стефани е права. Аз също се чудя какво точно ще й промените, защото тя е хубава жена. Аз я харесвам безкрайно много стилна, но страшно отива тези пъстри цветове и се радвам, че сте намерили този вариант, защото тя наистина обича много сивите цветове и много се караме за това. Сиво-черно, сиво-черно и е много красива в пъстрите цветове. Мисля, че ще смениме визията от тук на сетне.